Здравейте, казвам се Дейвид и съм студент в Нов български университет, където изучавам политически науки. Защо го правя, може би се питате? Защото виждам бъдещето в България, виждам, че страната ни може да се развива и искам да съм част от промяната към европейския път на България. За първи път бях свидетел на политически несправедливости в страната ни, когато бях в основно училище. Същите политически несправедливости съществуваха, докато продължавах обучението си в гимназиален етап. В моята гимназия влязох с желанието да изляза като готвач, но реших да изучавам политически науки. Въпреки всички трудности, пред които съм се изправил или ми предстои да се изправя, аз отказвам да се предам, защото вярвам, че моето образование може да доведе до промени.